5 април. Миньор получава попадение в вратата си и все пак чуковете поне по-настоящем са в по-добрата позиция за трите точки. Григоре Кошкодан, пас към близката града за Яя Сол. Второ попадение за Добруджа. В 78-та минута Добруджа отново изравнява резултата. Две от резервите за тима на Атанас Атанасов с ключово и дейно участие в това попадение. Появили се на почивката Григоре Кошкодан с асистенцията. Яя Сол пък с завършващия удар, за да може Добруджа